Решихме да произвеждаме шафран, защото, както се знае в България, изкупната цена на тютюна стана много ниска и затова решихме да опитаме с тази нова култура за България. В началото, когато решихме да засаждаме шафрановия мензухар, честно казано, аз и моят съпруг поехме доста голям риск. Защо? Защото е непознат за България, за нашия климат, не знаехме дали ще вирее. И риска беше огромен. Аз и моят съпруг решихме да рискуваме, надявайки се на по-добри финансови резултати в сравнение с другите култури, които сме отглеждали до този момент. Фирмата Ната избрахме за партньор след като, разбира се, имах други контакти с други производители на луковици, които предлагаха шафранови луковици. И сред всички избрахме тях, защото ни вдъхнаха най-голямо доверие. Тоест, какво искам да кажа с това? Предлагаха най-добро качество на луковиците и другото важно нещо, което те ни предлагат, е изкупуване на готовата продукция. Моята прогноза за следващите години, имайки предвид резултатите към този момент, е, че ще имаме все по-добри и по-добри реколти. Оптимисти сме, да. Разбира се, че сме оптимисти. От началото, както го засадихме шафрановия мензухар до сега, 29 октомври 2016 година, всъщност сега е по време на средата на кампанията сме по прибирането на шафрановия мензухар и всичко върви както трябва, по план, всичко се случва и това ни дъхва по-голяма увереност. Към този момент партньорството ни с Таната ЕООД върви много добре, бих казала. Луковиците, които те ни предложиха, са с много добро качество. Това пролича от процента цъфнали към този момент, към средата на кампанията. И просто си изградихме взаимно доверие. Както ние, така и те.